Само след броени седмици вече градовете в Европа ще бъдат украсени новогодишно с празнична украса и вие отново включвате новогодишните пазари в своите програми. А, кои новогодишни пазари могат да посетят българските туристи тази година и какво включват програмите ви? Програмите ни за предколедните дестинации включват традиционната ни Чехия. Това е Прага с посещение на Карлови Вари, с възможност за посещение на Дрезден, на Лайпциг. Така че всяка година се опитваме да добавяме нещо ново към програмите, за да бъдат интересни и актуални за нашите клиенти. Тази година, освен на традиционните програми за Чехия, за коледните базари, предлагаме също така и Франция, Лион и Ница, които са също изключително интересни дестинации за коледните базари, с много красиви светлини, украса, много интересни така гастрономически преживявания. Лион е гастрономическата столица на Франция, се смята. Ница, мисля, че няма нужда да рекламирам, също е известна на нашите клиенти, така че очакваме резервации. Започват програмите ви още от края на ноември. Първата ни програма за базарите е от края на ноември и сме в очакване на нашите клиенти. Така, а колко дни са програмите и как е разпределено времето между самите градове, които са включени? Повечето програми са с 3 нощувки, за да бъдат удобни, да не се налага много отсъствие от работа, взимане на отпуски. Най-често почват четвъртък, петък за 3-4 нощувки. Зависи от дестинациите. Имаме, да речеме, за Франция, за Лион и Ница, основно настаняването е съответно или в Ница, или в Лион и се предвиждат еднодневни екскурзии до близки населени места. Същото и за Прага. За Прага всъщност имаме и програми, в които имаме 3 нощувки в Дрезден, в Германия и след това вече се отива в Прага. Така че са комбинирани. В какви хотели ще бъдат настанени българските туристи и с коя авиокомпания реализирате програмите си? Авиокомпаниите са в зависимост от дестинацията. И България основен превозвач, който ползваме, Уисер също така. И хотелите също зависят от дестинацията. Проверени 3-4 звездни хотели. Една от емблематичните ви програми е свързана с фестивала в Ница, едно от най-емблематичните събития в този град и регион. Какъв е интересът и ще увеличите ли на групите и програмите към фестивала? Точно така. Февруари месец е известен с фестивал в Ница, така че планирали сме за до година, за февруари вече и са в продажба програмите. Интересът е доста голям, така че надяваме успешно да осъществим всичките планирани дати. Те са 3 към момента за февруари. Solvex е компания с дългогодишна история, а пък българските туристи вече имат менталитета да резервират рано. Бихте ли представили накратко и вашето портфолио към програмите, към които има най-голям интерес и вече реални записвания за 2026 година? Интересно, че едни от първите резервации за до година са за почивка в България. Да напомня, че Solvex е един от най-големите приемащи туроператори за България, така че вече имаме доста резервации за лято до година за България. И освен това, разбира се, традиционната ни дестинация Гърция, Испания, за Чехия също вече имаме запитвания. Продължаваме с програмите ни, круизните програми, като разширяваме и там предложенията си, освен на гръцки острови, средиземноморски круиз, фьордите, ще имаме и нови дестинации, адриатически също така. За Франция също ще разнообразим програмите за до година. Споменахте България. Колко хотела включва вашето портфолио и кои са най-търсените дестинации в България? Летни курорти, зимни, градове, към кои има най-голям интерес? Сега точно за бройката хотели ще ми бъде трудно да кажа. Може би, не знам, за лятото да са над 500. Може и да бъркам.
Иначе като дестинации, най-разнообразни дестинации. Ние за летни хотели, освен традиционните големи курорти, като Албена, Слънчев бряг и Златни пясъци, предлагаме много голямо разнообразие от хотели и в по-малките курорти. Китен, Созопол, Несебър, Обзор. Така че абсолютно за всички си има клиенти. Зимата, съответно, доста търсени са спа курортите, ски курорти. Имаме предложения за всеки вкус и джоб, така да се каже. И тъй като сме вече почти на финала на годината, в последното 3 месечи навлизаме, каква беше годината за вас? Да, сега точно разглеждаме резултатите. Приключва почти летния сезон. Все още имаме групи в Испания и за Чехия, но добра беше годината, въпреки всички трудности, с които се срещнахме, които и ни очакват все още. Доволни сме от резултатите по всички направления. Общо взето изпълнихме плана, който си бяхме поставили и се надяваме на все повече и повече туристи. Да. Благодаря ви. Успех! Благодаря. Подобно.